أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Това е законът на Аллах, че всеки един човек, който е дошъл на този свят, ще прекара известно време и ще се отиде. Също трябва да се отиде от този свят. Но щастливи са онези, те са онези щастливци, които оставят само положителни спомени и хората ги запомнят с добро, които прекарват своя живот в полезни дела за останалите, които на практика дадоха предимство на вярата пред света, които се стремят да действат според заповедите на Аллах, които изпълняваха заповедите на Аллах, които са се опитвали да заслужат радостта на Бог през този свой живот в този свят, които се стремяха да действат според заповедите на Аллах и неговия пратеник Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям, които се стремят да изпълнят целта на своя обет във вярност към обещания Месия алейхиссалам, които са наистина лоялни към халафата Ахмадия, които се стремят да помогнат на човечеството, за когото всеки изрича само похвални думи. Като такъв, според светият пророк салалаху алейхи ва салям, те стават предназначени за рая. Сега аз искам да спомена за един човек, който е госпожа Амматул Кудус. Тя е дъщеря на доктор Мир Мухаммад Исмаил. Тя е починала преди няколко дни в Рабва. Тя е била мусия. Тя е била направила завет в общността. Аз днес ще спомена някои събития, които се стреми да дам примери за нейния живот през този свят, която се е стремила да живее живота си според удоволствието на Аллах. Това е уважаваната Амматул Кудус, госпожа Амматул Кудус, която е дъщеря на доктор Мир Мухаммад Исмаил разияланху и съпруга на покойния Сахибзада Мирза Васим Ахмад. Следователно, тя е била снаха на втория халиф разияланху. Тя е живяла в Кадиян,
но посещаваше дъщерите си в Рабва в Пакистан, където и почина. Нейната никя, ислямски граждански брак, е било обявяване на брак, е обявено от вторият халиф разияланху по молба на съпругата на Хазрат доктор Мир Мухаммад Исмаил разияланху, и вторият халиф разияланху присъствал на рухсати на изпращането й като булка, като представител от страна на семейството на булката, а не от името на сина му. Аллах е дарил с 3 дъщери и 1 син, които са в Пакистан. Дъщеря и Амматул Алим служи като национален президент на спомагателната организация на жените Ахмадия в Пакистан. Хазрат Муслим Ауд разияланху и бе казал веднъж относно брака, когато бяха дошли при него. Втория халиф бе казал няколко дни след брака му, докато Мирза Васим Ахмад подготвяше документите, за да върне съпругата си обратно в Кадиан, защото е било нужно да има човек от потеклото на обещания Месия в Пакистан да присъства там като представител. И също му е казал, че ако не направите тази жертва, тогава хората как ще правят жертви? Вие трябва да покажете жертвоприношение. И това не е било само негова жертва, а това е същата жертва на Амматул Кудус Саба, която също е направила доста голями жертви през живота си, докато е служила на общността. Затова тези жертви са взаимни. Мирза Васим Ахмад е трябвало незабавно да се върне в Кадиан, тъй като член на семейство на обещания Месия е бил и е трябвало да бъде там, и той трябва да даде пример за жертвоготовност. Аматул Кудус Сахба също е дала пример за жертвоприношение по заповед на втория халиф, тъй като тя нямаше представа кога процесът за нейното отиване в Кадиан ще бъде завършен или когато условията между Индия и Пакистан ще й позволят да отиде. 1 година по-късно тя е тръгнала за Кадиан и тя е била посъветвана от втория халиф, който я е изпратил, че след като е там, трябва да живее в дома на Насир, където обещаният Месия е прекарал много време
И веднъж в Кадиян, Аматул Кудус Сахба е тя е била една от основните роли, която е жизнено важна роля в организирането и възпитаването на жените в Кадиян, дори до днес. След преселването си в Лондон, четвъртият халиф е заявил, че трябва да бъде изготвен обширен план за разпространение на посланието на Ислама Ахмадият, и за изпълнение на тези задачи е имало план за създаване на два нови центъра, един в Лондон и един в Германия. Жените в Ладжна се вслушаха в този призив и като национален президент на помощната организация на жените Ахмадия в Индия по това време, тя написа, че жените в Кадиян са направили голями финансови жертви за тази кауза, а самата тя представи всичките си бижута като дарение и участие в дарение като жертвоприношение. По-късно четвъртият халиф споменава тези жертви и ги оценява високо. Когато четвъртият халиф посетил Кадиян, той отново споменал големите финансови жертви, направени от жените от Кадиян. Алхамдулилlah, рапортите, които сме получавали от Кадиян, са били много високи, на много високо ниво, че те са участвали в голями финансови жертви в различни каузи, за които до днес и те са участвали постоянно в своите жертви, въпреки техните усилия и възможности. Те са взимали активно участие при изпращането и в Кадиян. Вторият халиф е дал задачата да обедини жените там. Тя е изпълнявала различни длъжности, включително като президент на спомагателната организация на жените Ахмадия в Пакистан. Тя е работила усилено, за да организира различните основи, които трябваха да се изградат, които трябваше да бъдат обединени, особено след разделянето. Тя общуваше с тях чрез писма и след това също посещаваше различни региони с нейното присъствие. Тя е писала веднъж, че дори малките момиченца са взимали участие в участието на финансови жертви и колко е велик нашият Аллах, че всява в сърцата дори на децата такава обич за милостиня. Това са специални жертвоприношения, които Аллах обича тези хора
както един баща, когато получава от семейството си подаръци, той ги цени и усеща дъха на тази наслада. Така Аллах усеща тези ценности, които са били финансови жертви дори от всяка една жена. Така вторият халиф я съветвал с целта, като дал задачата да обедини жените, да не са разделени. С помощта на Аллах тя е била в дълги години служене на Садар Ладжна като главна управителка на жените. Тя се е сблъскала с най-различни трудности в обединяването на жените, но тя е писала редовно на халафът писма за молитви и напътствия. Тя е извършвала също по молба на муалимите, на учителите да превеждат различна литература. Тя е преподавала свещения Коран на над 200 души. Тя накара хората да обичат халафът, представяйки различни случки. Тя също имаше изключително ниво на гостоприемство. Тя беше предана съпруга, която винаги подкрепяше и никога не изискваше нищо за собствените си желания. Тя е служила доста обширно в учението на Корана, която винаги подкрепяше и никога не изискваше нищо лични цели, оставяйки доволна от всичко, което е имала. Дъщеря й казва, че след като съпругът е починал, тя видяла сън, че е на последното си пътуване в живота, но след това видяла третият халиф на сън, който й казва, че все още не е получила своята виза и с милостта на Аллах тя живя дълъг живот след това. Тя е била много любезна и в гостоприемството посрещаше винаги своите гости с любезност и обич. Каквото е имала вкъщи, го е представяла на своите гости с обич. Тя имала дълбок контакт с хората. Тя е била една превъзходна съпруга. В трудни моменти винаги е била със своя съпруг. Била е една от най-възпитаните жени в общността и пример за останалите, която е научила много момичета до днес на възпитание и на домакинство, на чистота, на обноски, на етикети. Последния и период от живота си тя е загубила зрението си, но въпреки това е живяла живот на удовлетворение и никога не се е оплаквала от своя живот.
बीमार हुए हैं, फिर अल्लाह ताला ने उन्हें शिफा दे दी। शिफा के बाद उन्होंने हैदराबाद की जमातों का दौरा के प्रोग्राम बनाया और Нейният съпруг през 2007 година е бил болен, но след това Аллах му даде лечение и той е имал няколко дни пътувания в различни градове, в което е взимал и съпругата си с него. उसके बाद उन्होंने इसरार किया कि वापस कादियान चलें। कादियान आते ही वो दोबारा बीमार हुए और उसी बीमारी में उनकी वफात भी हो गई। Така и след връщането в Кадиан той е починал. आखिरी उम्र में През последния и период от живота, както казах, е загубил зрението си. और आले के साथ सुनवाई भी होती, Винаги, когато я питаха как се справя, लेकिन बहुत खुशी से тя винаги отговаряше, като казваше: всички हमेशा हर दफ़ा хваления принадлежат на Аллах всеки път. Никога не е изказвала неблагодарност. जो इनके पास जेवर था Когато имаше призив отправен от халифа, по това време най-важният, който е представил финансови жертви от Кадиан са били те, т.е. тя и нейният съпруг са били първи в своите жертви на представяне. दूसरे कमरे में होती तो Тя винаги दिया करती थी। е присъствала в радостни и тъжни събития, लेकिन बकसरत तिलावत कुरान की वजह से дори на скръб. Тя е разбирала болката и в трудни моменти на хората и е помагала с каквото е можела. Това означаваше, че да го направи, въпреки че не се чувства добре. Тя възпитаваше и учеше младите момичета. Тя създаде среда за съвместен живот в една прекрасна хармония в обществото на момичетата. कादियान में मुख्तलिफ तबकात के लोग थे, उनकी बच्चियों को सिलाई सिखाते हैं, दुल्हन बना दिया करते हैं, एक कल्चर पैदा कर दिया था सबके साथ मिलजुल के रहने का। Тя е една от примерите днес момичетата да живеят добре със своите съпрузи и за тяхното възпитание. बजाय अपनी तरफ से चंदा देने के अपने खामन की तरफ से 1 लाख रुपए की रकम दी। फिर कहती हैं कि पार्टीशन के बाद रतन बाग लाहौर में और रफा के कच्चे घरों में हज़रत अम्मा जान को कुरान करीम सुनाया करती थी। Тя е рецитирала с радост и с много голяма страст свещеният Коран. सुनाने का भी मौका मिला। Учеше децата на Коран. की छोटी बेटी अमतुर रऊफ कहती हैं कि बैतुल रियाजत में शाह जी और सुर्ख चींटों वाले कमरे में इतरदीन साहब Хазур каза, че тя е поръчала на децата си, съветвала ги е да отслужват молитвите на време, винаги на време и каквото имало вкъщи, това да ядат т.е. децата й, да живеят скромен живот. Тя е отгледала различни други момичета, като ги възпитавала добре, като ги е учила на Коран и след това е помагала в техните бракове, като възпитание, като финансова подкрепа, като чеиз. दरख्वास्त दिया करती थी। इन्होंने अपनी वसीयत का चंदा और हिस्सा जायदाद Тя कर दिया। е предала своя завет още през живота си, като имущество и финансови жертви. बच्चों को Съветът ти е бил винаги, че молитвите трябва да бъдат извършвани на време, वो हिसाब साफ तो सब साफ а не
да се закъснява в отправяне на молитви. Тя е изгледала много деца, много момичета. Тя е била една добродетелна жена. След като ги изучавала, възпитавала на тези момичета, тя им уреждала бракове, като им помагала с подкрепа. И днес тези момичета живеят щастливо. По време на трудните времена в Кадиян, когато едно момиче се омъжваше, тя им даваше своите бижута и ги радваше с една голяма подкрепа, че тези момичета да нямат усет в сърцата си, че те са сами и че могат да се доверят над нея. Така много момичета са имали полза и се възползваха от нейната доброта и от нейната подкрепа, за което днес много хора ми писаха, че благодарение на нея те живеят щастливо и имат добър живот и възпитание. Така мнозина са се възползвали от нейните бижута по този начин. Хората оставяха и своите поверителни книжа при нея и когато идваха да ги вземат, тя ги молеше да се уверят, че всичко е на лице и никога не е изчезвало нещо. Тя е била една честна и почтена жена. Тя е казвала винаги, че на хората, които поверяваха своите книжа, ценности, че отворете пред мен и вижте дали всичко ви е на лице. По това време е било бедност и трудни времена. Хазур каза, че тя е научила много момичета на основите в дома, на домакинство. Мнозина изразиха колко жизнено важно е това нейно обучение на едно момиче, което им позволява да се интегрират безпроблемно в своите семейства, като съкърви и съпрузи, както и отглеждането на деца. Тя е казала, че това е благословията на Аллах, че може да живее в Кадиян, но ще се моли да има велик и възвишен дом в рая Хазур за нея. Тя винаги е била в мисли да нахрани момичетата, да помага на тези момичета. Учила ги е на Коран, на ислямските основи и познания и им е казал, че учете както етикети, обноски вкъщи, домакинство, така един ден ще имате улеснение във вашите домове. И така днес много момичета ми писаха, че нашето възпитание е благодарение на чрез нея е станало. Освен това на много момичета чеиз и подаръци са били шити от собствените й ръце. Тя е била редовна
в своите молитви बड़ा आलीशान घर बनाया है। तो कहते हैं कि मेरी उम्मी ने उस पर कहा, अल्लाह से एक बात मैंने अल्लाह से एक बात की है कि मुझे ये बरकतों वाला घर मिला है, यानी यहाँ रहने की तौफीक मिली कादियान में। тя преподаваше на момичетата различни предмети, както литература и граматика. हाँ, Тя е постила, освен задължителните пости и доброволни, въпреки докато здравето й не го позволяваше или позволяваше го на моменти, но по време на месец Рамазан тя ходише редовно в джамията за молитвата Тарави. Тя също е подготвила стая и гостоприемство за четвъртия халиф, когато той посетил Кадиян. По същия начин, когато Хазур е посетил Кадиян през 2005 година, тя сама лично подготвила стаята за неговото гостоприемство и така настоя, че тя ще готви за неговото изхранване по веднъж на ден. कि उन्होंने कुरान की तर्जुमा पढ़ना शुरू कर दिया। जो बच्चियां 10वीं क्लास पास करके निकलती वो कहती हैं हमारी उम्मी के पास आ जाती हैं और तर्जुमा पढ़ती हैं। Нейните дъщери пишат, че на ден по 3 класа е преподавала на 3 класа. Това са на много момичета е преподавала на ден. Също фика е преподавала, освен Коран. Тя казваше, че след като започне Корана да се преподава, тя го е довършвала с Корана при преподаването. Винаги е била редовна в спазването на намаз тахаджуд, на преди сутрешната молитва доброволна. Тя е била редовна в своите тарави молитви през месец Рамазан. Въпреки че тя се кланяше молитвите вкъщи, редовно ходеше и в джамиите. Тя е била редовна в писанията на писма до халафът. बड़े शौक से हम लोगों को बताया करती थी कि देखो ये खुशनुदी का इजहार हुआ है। 1991 में मुफ्ती मुनीर आबे का जब दौरा हुआ है, अपने हाथ से सारे कमरे को दुरुस्त किया, घर को ठीक किया। इसी तरह 2005 में जब मैंने दौरा किया उस वक्त भी खुद हमारे कमरे को След като през 2005 година съм посетил Кадиян, тя сама подготви моята стая и тя е била много гостоприемна жена. Тя се грижеше за моето хранене ежедневно. और भेजती रही वाकई और बड़ा एहतमाम से पकाया करती थी। कहती हैं कि मेरे अब्बा की वफ़ात के बाद उम्मी नमाज पढ़ रही थी और रो रही थी और वही अल्फाज कह रही थी जो हज़रत अम्मा जान ने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की वफ़ात के वक्त कहे थे कि ऐ खुदा ये तो हमें छोड़े जा रहे हैं, तू ना हमें छोड़ना। Нейната дъщеря मुशाहिदा है пише, यकीन है कि वो दुआ कबूल हुई че क्योंकि след като हमें वीज़े मिल моят баща के पाकिस्तान आ गई थी। предаваше своя живот, последните минути от своя живот, тя отправи молитва към Аллах, като молитва, в която както съпругата на обещание ми си е отправил молитва, че о Аллах, моят съпруг не изоставя вече, последните минути от живота си отиват, но ти не изоставяй. И аз вярвам, че тази молитва е приета. Тя е имала голяма страст в разпространението на Ахмадия ислам, истинския ислам. Запознаваше хората с ислама.
като предаваше истинското учение. प्रताप सिंह बाजवा जो हैं आजकल उनके वालिद थे Тя е възпитавала качествата и начините на гостоприемството децата си от ранна възраст. По същия начин нейният съпруг е имал различни връзки с държавните служители, които са посещавали дома им, и тя също е обучавала съпругите им за общността на Ахмадия, и тези контакти са останали поради техните дела. तो उन्होंने कहा आपकी इमारत से मैं किस तरह खोल सकती थी इसे आप देख लें इसको ये ठीक है कि नहीं Тя е имала специално внимание към бедните и нуждаещите. पे गई वहाँ कुछ देने के लिए लोगों को कुछ नहीं था तो कहते हैं हम बच्चों के जायद कपड़े जो थे सारे बच्चे गए हुए थे साथ Веднъж तो इन लोगों को दे दिए ताकि अपना तन тя е била на едно място, на което искаше да дари на едни бедни хора, но е нямал нищо в себе си. Тя отиде до тях и взе на своите деца дрехите, които са били в повече, и така тя раздаде дрехите на своите деца, на другите деца, за да не са на студено, да бъдат облечени в топло. मियां वसीम साहब की वफात के बाद 10 साल तक का След смъртта на нейния съпруг, тя е живяла 10 години в Рабва. लेकिन हमेशा ये होता था कि मैंने कादियान से बाहर लंबा अरसा नहीं रहना और जब तक खलीफा वक्त की इजाज़त नहीं होती उस वक्त तक Тя, за да отиде в Рабва от Кадиян да живее, тя е взела разрешение от Хазур, че Хазур да й разреши да живее в Рабва. И Хазур каза, че аз лично съм ми дал разрешение да живее в Рабва, доколкото реши да остане и да живее в Рабва. И така тя живя в Рабва до последния си дъх. के बाज़ारों में नहीं जाना हिंदू बाज़ारों में क्योंकि वहाँ के लोगों ने हज़रत मुस्लिम इस्लाम को गालियाँ दी हुई हैं आपने हज़रत मुस्लिम मौत को इस कदर बात का लिहाज रखा Тя е имала специална обич към обещания Месия, алейхиссалам. बड़ी शराफत से पेश आना शुरू कर दिया और जलसे पर लोग बहुत सारे वहाँ जाते थे अहमदी भी जाते थे ख़ानदान के लोग भी वहाँ जाते थे लेकिन आप 70 साल तक कादियान के बाज़ार में नहीं गई अमृतसर जाके शॉपिंग किया करती Тя е чувала обидни думи и псовни कादियान के मुकामी अफराद ने относно обещания Месия по пазарите, но тя до 70 годишна възраст не е посещавала пазара, за да не слуша обидите към обещания Месия. Тя е имала такава дълбока обич към обещания Месия. वाक़या मुकम्मल नहीं रखा गया Нейната внучка пише, कि कादियान के छोटे बच्चे आपको малките деца я наричаха с много мили думи бабо, моята баба, с такава обич, че сякаш тя е наистина тяхна баба. लिखती हैं कि फिर लिखती हैं इनकी नवासी कि एक दफ़ा कमज़ोरी तबीयत की वजह से आराम कर रही थी शाम के वक्त कुछ ख़वातीन किसी दूर की जमात से मिलने आ गईं कोई बड़ा घर में नहीं था मैंने कह दिया कि नानी आराम कर रही हैं और वो एक दुआ की चिट्ठी दे के चली गई जब वो नानी मेरी उठी उनको मैंने कहा तो औरतें आई थीं फ़ौरन चिट्ठी मंगवा के पढ़ी दुआ की फिर टेलीफोन करवा कर किसी को हदायत दी कि जो भी उन्होंने लिखा था चिट्ठी में उसको पूरी तमील करवा दें फिर मुझे समझाया कि लोग बड़ी दूर दूर से मोहब्बत के साथ तुम्हारे नाना के पास आते थे Веднъж उनको ऐसे वापस नहीं जाने देते थे тя е била ये तुम भी मेहमान отслабнала здравословно и нямаше сили, тя си почиваше, но
аз бях малка и нямаше никой възрастен друг вкъщи, освен нас двете. Но аз, но аз бях малка. На вратата почукаха някои жени, които искаха да се видят с нея и да дадат писмо, молба за молитви за техен проблем. Но аз казах, че тя си почива и я оставете сега да си почине. Тя е много изморена. Не се чувства добре. И така аз ги отпратих хората от вкъщи от вратата. Взех молбата и дадох я след като като стана. Тя прочете тази молба за молитва, отправи молитви за тях и също време каза, че това не го прави втори път. Тези хора идват отдалече, се срещат с мен и аз докато съм жива ще служа на човечеството и ще се моля с всички сили Аллах да ги улеснява. Веднъж нейният внук искал да стане мораби и я попитал, че дай ми съвет, някакъв съвет, който да запомня и да изпълнявам през живота си. Тя е казала, че слушай се в думите на халафът, слушай редовно неговите петъчни проповеди и всяка една дума я имай за урок и съвет и изпълнявай. Това ще бъде един прекрасен твой живот, ако се слушаш в думите на халафът. По време на болестта й, когато дъщерите я доведоха в Рабва и възникна необходимост тя да остане по-дълго, да се грижи за здравето си, тя каза, че няма да остане повече, докато не получи разрешение. И така разрешението, след като го е получила от мен, тя тогава е тръгнала към Рабва. Хазур каза, че децата в Кадиян я наричали мила бабо с нежни думи. Хазур каза, че много хора са отслужили нейната погребална молитва, включително много хора не Ахмади. И това е било очевидно колко много тя обичаше хората и колко хора я обичаха и колко много хора от Кадиян обичаха нея. Мнозина от Кадиян са писали на мен, че са били отгледани от нея, сякаш тя е тяхна собствена истинска майка. Веднъж тя е имала покана за една сватба да присъства в Кадиян и нейните роднини са й казали, че не се чувстваш добре, остани, не отивай на тази сватба. Но тя отговорила, че вие не знаете хората от Кадиян колко ме обичат, аз колко ги обичам. Аз трябва да присъствам на тази сватба. И така тя отиде и уважи хората от Кадиян. Тя искала задълженията и съветите да достигнат до следващите поколения, да бъдат поука за тях, като в същия момент е изучавала хората на Коран с превод, както и фика, исламски въпроси и отговори.
Тя е присъствала до почти цяла нощ в служене на своите гости, в изхранването на своите гости. Много хора са ми писали за нея, че е пример. Тя е пример, както един родител е учил с любов и обич, своите деца ги е възпитавал, така тя е възпитавала не само нейните деца, а тя е възпитавала доста деца в Кадиян. Тя е имала огромна връзка, дълбока връзка с хората, които са живяли в Кадиян с нея. Както споменах, че много жени ми писаха за нея, че тя е била една скромна жена с дълбока и една голяма страст на обич към халафът. Аз мога да кажа, че тя е била редовна в своите писма към мен и уважение. Както споменах, аз съм бил през 2005 година в Кадиян. Тя с скромност и усмивка ме посрещна. Гостоприемството й беше на високо ниво. Тя се грижеше толкова добре за мен, както изхранване, така и чистотата в моята стая. Тя така е отгледала хората в Кадиян с такава любов. Нека Аллах й даде един прекрасен дом в рая. Хазур се моля Аллах да издигне нейната позиция и както са били отгледани от нея тези хора отправят молитви, Аллах да приеме техните молитви и да издигне нейната позиция. Едно следващо погребение на покойник, който е Мухаммад Аршад Ахмад от UK. Хазур каза, че ще ръководи погребалната молитва на Мухаммад Аршад Ахмад от UK, който се премества в Англия на 15 годишна възраст. Той е бил женен за Амматул Басир, госпожа Амматул Басир. Той оставил своята съпруга и двама сина, както и една дъщеря. Той беше здраво привързан към общността, изпълняваше различни функции през своя живот на общността. Служил е като национален секретар на публикациите в Англия в продължение на 20 години. Написал е книга в отговор на Салман Рушди. Той имаше голяма любов към светият пророк салалаху алейхи васелам и обещания Месия алейхи селам. Имал е страст да разпространява посланието на ислама. Редовно отправяше молитвите си колективно и четвъртият халиф веднъж каза, че рядко е виждал толкова лоялни хора като Аршад Ахмад. Хазур каза, че той също го намира за скромен и предан на халафът. Бил е редовен в своите финансови жертви и участие на чанда.
Той е един от примерите на общността, от които нашите членове трябва да взимат пример. Той има дълбока връзка с халафът и аз съм го видял лоялен и предан, скромен човек. Нека Аллах, аз се моля Аллах да му даде опрощение и милост и да позволи на децата му да продължат наследството на неговите добри дела. Неговият един син е посветил живота си на религията, на вярата към общността. Друг покойник, на когото ще извърша молитвата след хутбето, е на Ахмад Джамал, който наскоро е починал в САЩ. Той се бе заклел във вярност на втория халиф. Той беше много скромен и изпитваше дълбока любов към общността и халафът. Той редовно слушаше петъчната проповед, моите проповеди и си записваше, водеше си бележки, записки. Въпреки че живял далеч от джамията и въпреки лошото си здраве, той редовно посещаваше петъчната молитва и участваше редовно в своите финансови жертви. Никога не е мързелувал и не се отдалечавал от финансовите жертви. Нека Аллах да му даде опрощение и милост и да приеме молитвите му в полза на дъщеря му и тя да приеме Ахмадият, иншалла, която още не е Ахмади. След петъчното хутбе и молитвата джума аз ще ръководя покойните молитви. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.